Допълнителната работа по попълване на протоколите и отчитането на данните от разписките е отнело средно около 30 минути повече в сравнение с предходните избори през юли. От секционните комисии признават, че са се справили бързо и заради ниската активност. В 53-та секция, например, от 899 избиратели в списъка са гласували едва 132-ма. Хората недоумяват защо от ЦИК ги карат да броят ръчно разписки, при положение, че машините са си свършили работата. На практика на нас не вменяват задължения, което нямат право. Още повече има решение на Върховния административен съд, който им отменя тяхното решение и не карат да попълваме документи, които са извън протокола. Ако не беше това допълнително нещо, щяхме да бъдем перфектни. Машината решава абсолютно всичко. Нас не се налага да броим на практика преброени неща. Според нас са ни накарали да свършим работа, която си е чисто тяхна. И даже претендираме възнаграждение. Обадили сме се в РИК и да видим как ще стане. България труда е възмезден. Това е наше мнение на секцията. Имаме изготвен протокол, който сме приложили към протокола на секцията. И това е. Ще видим как ще бъде начина да поискаме възнаграждение за положения труд. 211-та секция пък е подвижна за хора с увреждания. В нея са гласували 37 човека. Всички адреси са били обходени до 16.30 часа. Имахме много бърза организация, не сме почивали, не сме обядвали. Нали, всичко направихме от раз, за да можем да освободим хората, защото те ни очакват. Ние предварително се обаждаме, за да могат да се подготвят да гласуват. Някъде трябваше да изчакаме придружители. На територията на област Русе е имало един сигнал за опит за купуване на гласове, но той се оказал фалшив. Изборите вече станаха в България едва ли не като рутина, но в Русия това, което последните няколко месеца прави полицията и съответните органи, създаде необходимото спокойствие, за да може днеска изборния процес да премине спокойно, гладко, без напрежение. Имаше една информация за купуване на гласове. Оказа се невярна. През целия ден не са постъпвали жалби за съществени нарушения на изборния процес.